Ще участваме в съвета на крал Фолтес. Ще се опитаме да предотвратим задаващата се война, която е надвиснала от нас. Присъедини се към мен, Гералт. Може би заедно ще успеем да спасим Темерия. Трис, вашите политически спорове отнемат цяла вечност. А чудовището, което с нощи изхвала цял керван търговци край Марнадал, то няма да ги изчака. Знаеш, пъти ми е друг. Да, знам. Ти защитаваш отделните хора. Да. Защитаваш ги от чудовище,